Хора, аз съм Нико и днес на тема ще бъде какво ще правим през лятото, когато сме у дома. Първото нещо, което ще правим у дома е да гледаме телевизия. Когато ви е скучно, и когато е през лятото, и нещо, когато ви е скучно, гледате BTV или другите канали. Например, аз ще гледам BTV, ще го лича малко да погледам. Добър вечер и добре дошли в Кланди. Маса за петима. Имате ли много клиенти днес? Очакват се, сър. Това е Кланди. Това е собственика. Следващата тема, втори начин, когато ви е скучно. Бизнес в Виетнам. Играете на таблета. Катрин, защо не седнеш? Но добре, защото когато днес свалиха хака на FIFA, не знам, таблета ми нещо се Имаше копирна машина с касета пълна щита. Ето таблета. И така съсипахме машината. Татко винаги вади страхотни истории. Бяхой! Бяхой! Майка. Има вкусна бира, но е много силна. Сгози се намърта навсякъде. Преследва с Бога сутринта, сега пък вечеря с колеги. Били ли сте някога във Виетнам? Не, но съм чувала, че е страхотно. Джери предпочита да стои на едно място. Как? Получи пристъп от реклама Трети на начин, една какво да правите, когато ви е скучно през лятото? И ако си спомня добре, да. тази авиокомпания вече не лети. Разбухайте малко. Джери, съгласен съм с теб. И аз обичам да държа нещата Чакай, под че нещо контрол. не стане. Моли се да... Чакайте, хора, само сега изчакайте. Стартонски студио. И това ще правим през лято. Аз ще правя по-скоро. Четвъртия начин чакайте, изчакайте малко. Този телевизор ме дразни. Така, но това говорихме. Четвъртия начин е, когато е скучно, Чудесно. трябва да четете книги или да играете на нещо. И да игра, аз смятам да чета Скоча книга до през лято. кухнята да ги поздравя. Или Нека има и спомал. да ям сенки и да си вземам бисквитите. Или тук да си гледам турските сапунки, Може ли да отложим 2 часа? Добре. Трябва да се убедяваш. И най-много обичам да играем. Не обичам да си пиша. Джери, Но, изчакай да видиш специалитета. Много ще ти хареса. Много се добре, радваме. удостоверението ще ви покажа. Ако искате да го видите тук, дайте лайк. Всичко наред ли? Сега хора ще ви го покажа моето удостоверение. Само, че не знам къде съм. Марк, Не, приятелю, това е сякаш вчера за тръгна в баса. училище. Как му беше името на училището? Как беше? Хортън. Да, Хортън. Извинявай. Трябва много важно. Трябваше Ето да го. те виждам по-често, но Така, ето ще покажа бележника ми. завърши право. Така. Работиш за голяма кантора Вижте. и ще се Вижте с какво съм жениш за завършил. това красиво Тук момиче. с добри оценки. Значи, само съм наложил петиция, ето вижте. Как отлетя времето? Добре, сега ще покажа бележника ми. Значи, в класа съм номер 7. Така, ето. Моята снимка. Отивам да туалетната. Така. Така. Съжалявам. Не са ми много добри оценките. На здраве. Сега ще прочитам. На здраве. 6, 4, 2, 5, 5, 3, 4, 6, 2, 6, 4, 5, 4, 4, 4, 4, 5, 5, 5, 5, 6, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 5. Това на годишната ми оценка за втори срок е 3, 2, 4, 2, 4, 5, 5, 4, 3, 4, 5,
3, 4, 3, 5, 4, 4, 4, 4, 5, 5. До туалетната. Не обичам да ме карат да чакам. И за годишни... Не. Ако ще го правим, Годишната ми оценка е 4, 4, 4, 4, 5, 5, 6. И годишната ми оценка е да го петица. карам ли? Браво! И не поне съм стигнал, де. По български 4, математика 4, пленър 5. Добрата стара опера. Отпис Румен 5. Добре изглежда за 20 годишна. Къде се намира? Родител Ще ти кажа, Илен когато Младенов. получи парите. Добре хора, ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре и долу в описанието ще откриете мой фейсбук, моя Viber, моя... не, само и две. Така, хора, довиждане от мен. Чао за сега. Боби Бум е снимал много клипче и догледайте ако искате. Чао! What the fuck?